Може би, преди да се родиш, душата ти си е казала: искам да се науча да обичам себе си, безусловно, дълбоко и истински. И тогава с висшия ти аз сте се договорили да преживееш живот, в който няма да получиш тази любов отвън, за да имаш причина да я откриеш и създадеш вътре, в себе си. И ако да речем си израснал в дом, където си се чувствал невидим, необичан, изоставен, критикуван, захвърлен или просто пренебрегван, това не е защото не си достоен или недостатъчен за любов, а защото си избрал да преживееш тази липса, за да станеш източник. Да избереш родител, който да те изостави или да не знае как да те обича, за да се научиш ти сам да бъдеш обичащ, е пътят, по който можеш да научиш това. Да преживееш отхвърляне, за да се научиш да приемаш. Да преминеш през самота, за да откриеш връзката с божественото в себе си. Ти не си дошъл тук, за да получаваш готови отговори, а за да ги създадеш отвътре. Да осъзнаеш, че дори да не си получил любов като дете, ти си любовта. Защото цялото творение е изтъкано от безусловна любов. А ти си част от творението. И щом те има, значи творението има нужда от теб, за да е завършено. Ако нямаше нужда от теб, ти нямаше да съществуваш. Защото творението не създава ненужни неща. Знай, че ти носиш любовта в сърцето си. Излъчваш я с присъствието си и можеш да избереш да я дадеш първо на себе си.